Предстои провеждането на първия международен конкурс за млади оперни певци на името на Елена Николай в родния й град Панагюрище. Мои гости днес в съботното сутрешно кафе са Галина Матанова, заместник кмет хуманитарни дейности на община Панагюрище, и председателя на журито Христина Ангелакова. Добре дошли! Благодаря. Благодарим. Как се роди идеята? Всъщност, чия беше идеята за провеждане на този конкурс? Аз тук бих дала думата, ако ми позволите, на заместник кмета госпожа Матанова, защото така или иначе идеи много, но община Панагюрище успя да реализира това и да доведе до края една такава прекрасна идея в името на един голям български глас. Здравейте на всички слушатели от мен. Панагюрище е град, който се слави не само със своето историческо минало, с което записва завинаги името си в историята и паметта на България, но и с много свои значими личности, сред които и Елена Николай. Десетилетия назад, може би, много хора са говорили около идеята за подобен конкурс, фестивал или някакъв различен от този формат. По-важното за мен лично е, че в управленската програма на ръководството на община Панагюрище за мандат 2011-2015 година този формат за първи път намира реално отражение и той се вписва като проект, за който застава община Панагюрище, проект, за който работим вече 2 години и който през 2013 година се надяваме по възможно най-достойният и добър начин ще получи своята реализация. В организационният екип са посочени малко на брой имена, но всъщност зад работата по същинският проект стоят много хора от община Панагюрище, но всичко се случва преди всичко под експертното ръководене и консултации лично на госпожа Христина Ангелакова. Аз съм безкрайно щастлива и преди всичко благодарна, че тя повярва, довери се на община Панагюрище, разпознава в нейно лице един достоен партньор, за когото ще бъде напълно възможно да осъществи подобен амбициозен проект, с който ние ще имаме възможност да покажем за пореден път, че в Панагюрище се случват големи неща, защото там живеят и работят хора с големи сърца, с големи амбиции, с голяма мисъл да утвърждават родното си място като достойна туристическа дестинация. Преди да дадем думата на госпожа Ангелакова да ни разкаже малко по-подробно за условието около конкурса, какво е мястото на класическата музика в политиката на община Панагюрище? Най-общо казано, мисля, че е такова, каквото е в цяла България. Тоест, всички оценяваме достоинствата на класическата музика. Мисля, че хората, които чертаем визиите за бъдещо развитие, без значение дали на една малка, средна или голяма община, защото за мен това са съвсем условни категории. Пак повтарям, там където живеят хора и се работи за хора, всичко трябва да се измерва само с категория голямо и значимо. Се случва нелеко. Знаем през последните години, че България се отваря като поглед в различни култури, което е чудесно, но класическата музика, тъй като изкуство, което по мое мнение изисква много средства, не намира широка сцена. И смятам, че ние сме длъжници в този смисъл, всички ние, хората, именно на класическата музика. Затова заставаме за този проект, който, пак повтаряме, е амбициозен и труден, защото ще се случи за първи път подобен формат в град Панагюрище, макар че през 2013 година, използвам случая да кажа, че в сферата на културата ние защитихме по достоен начин 2 проекта за първи път в България: Световно първенство по фойерверки, първи международен фестивал Пъстър свят за младежи, които се случиха по наша оценка по много удовлетворителен за община Панагюрище начин. Но отново се връщам на темата, ние сме длъжници на класическата музика и преди всичко на лицата, защото да говорим в обща категория за мен е недостатъчно. Трябва да разпознаваме хората, които правят хубавите, светли и значими неща и които записват имената си за историята на България. И едно от тях е Елена Николай. В този смисъл община Панагюрище дължи тази почит на Елена Николай и отново повтаряме, един добър повод да разшири възможността за
прякият досег до класическата музика на всички, които ще посетят проекта Международен фестивал за млади оперни певци Елена Николай. Нека сега да кажем и за самия регламент. Регламента като регламент. Просто той не се отличава от изискванията в регламентите на много международни конкурси. Между другото, тук може би малко по... как да кажа, сме се стремили хора, млади певци, които вече започват своята кариера, защото ако се погледне вътре, възрастовата граница е от 23 до 33 години. Това предполага, че поне са завършили висшето си музикално образование или дори да не са били в академии, музикални консерватории, то са на някаква степен доста напреднала в своето развитие. Защото се надяваме този конкурс и ще се помъчим поне това да стане реалност, да бъде една стъпка за отскок в една кариера или в началото на една кариера. Нещо, което не е никак лесно за голяма част от младите колеги. Тук, разбира се, изискванията също са и доста сериозни, имайки предвид тази възрастова граница. Първият тур е задължително една ария с кабалета, което значи 2 части и доста по-дълга арията, доста изискваща технически възможности на певеца и физическа вокална издържливост. Втората ария, която е задължителна, също е Моцартова ария. Може би във времето ще се разшири малко това изискване да влезе и барокова ария, Моцарт или барокови произведения. Така че, но това търпи, ще видим как ще протече първото издание, което за мен ще остане едно историческо. Втория тур е с пак ария по избор, ария от Верди и българска песен. Би могло и българска ария от български композитор също. Така са съобразени после и наградния фонд на конкурса. Има специална първа, втора и трета награда. И има и награда Елена Николай, има награда за млад изпълнител, има награда на публиката и за най-добро изпълнение на българско произведение. С това се стремиме и, бидейки конкурса международен, да популяризираме и българската песен, защото мисля си, че по така незадоволителен начин тя се намира в световната съкровищница на камерната музика. И ако можем да помогнем по някакъв начин, дано да има този резултат. Продължава записването, то ще продължава до 20 октомври. Да. Имате ли вече записани от кои страни? Има. Аз да ви кажа, единственото намирате ме неподготвена, защото знам, че не знам колко са в момента и от кои страни. Знам, че преди няколко дни ми се обаждаха от Виена да питат откъде могат да намерят българска песен за една девойка, която е пък съответно от Иран, нещо такова, и иска да участва в конкурса. Знам за едно друго записване на една певица от Косово, също за участие в конкурса, и разбира се български певци, които търсят по този начин да бъдат забелязани не само от журито, а ние се надяваме и достатъчно много реклама да можем да направим и да ангажираме и както вашето радио, с което сме били многократно и по различни формати партньори, и телевизии, за да могат тези млади и качествени певци да намерят мястото си под слънцето в кавички, но на народната и после, защо не, и на международната сцена. Искам да ви помоля да представите журито. Журито, това за мен е гордост и чест да го представя, защото мисля се, че другото голямо нещо и авторитетно в този конкурс е и журито. В него личат такива имена като Бруна Балиони, която е една от мецо-сопрани в Италия, които са изпяли толкова голям репертуар мецо-сопранов от Верди, даже през Росини, защото Вердиевите мецо-сопрани рядко пеят
Росини, така че ние ще имаме честа да бъде наш гост като почетен член на журито. За всички гордо си чест, че ще бъде и Дарина Такова член на журито. Няма да разказвам огромната и творческа биография на Дарина, защото това е една от нашите оперни певици, които е направила една страхотна кариера и е записала също името си в историята на Световния оперен театър, без да преувеличавам. Един Калуди Калудов, който всички знаем и обичаме, един от най-красивите български гласове и тенорови гласове, смятам, не само за България, за... Айде да не прекалявам с световни, но това е един от най-красивите тенорови гласове. В журито е и диригента Григор Паликаров, който пък после ще дирижира и концерта на наградените. Паликаров и от младото поколение наши диригенти, които млад, да, но не толкова, че да не може да се похвали с един богат творчески живот, богат опера репертуар и се надяваме, че той пък на финалния концерт ще бъде подкрепата на тези млади оперни певци. Кой ще бъде оркестъра, който ще съпровожда лауреатите на първото издание на конкурса? Оркестъра ще бъде на Старозагорска опера. Там по логистични причини, най-вече, защото все пак разстоянията не са без значение и се надяваме да можем и добре да работиме. Надявам се, че Старозагорска опера сега, имайки едно ново ръководство, ще възроди старата си слава като репертуарна политика. Пожелавам го от все сърце и на операта, на колегите, и на новия директор Петко Бонев. Госпожо Матанова, какво е мястото в спомените на вашите съграждани за Елена Николай? Запазена ли е нейната къща там? Изобщо какво се знае за нея? Истината е, че тръгвайки по стъпките на този проект, направихме своето така неформално проучване за това колко разпознаваем би бил той за жителите на община Панагюрище. Не са много хората, които пазят лични и преки спомени от Елена Николай, но и не липсват такива. Има следа в част от живущите в момента на територията на община Панагюрище. По повод на конкурса голяма част от тях предоставиха на общината фотографии, снимки, писма, лични спомени, които във времето ги е свързало с личността на Елена, с Елена и с нейното семейство. Но аз искрено вярвам, че конкурсът се явява един много добър повод ние да възродим тази крехка българска памет в общия план, за който започна нашият разговор на класическата музика, но преди всичко разпознавайки лицето на община Панагюрище дало своя принос в световен мащаб чрез Елена Николай и конкурсът се явява един формат, чрез който ние с поредица от други съпътстващи събития ще заговорим за нея, ще възродим, пак повтарям, паметта си и може би всички ще научим много интересни, любопитни и значими факти от живота на Елена Николай. Разкажете за тези съпътстващи събития. Всъщност този конкурс е повод не само за изява на младите певци, но и на всички хора, които искат да научат нещо различно за Панагюрище или поне да дойдат и да посетят този красив български град. Аз съм изключително пристрастна, може би както всеки човек, който обича и работи с безкрайно сърце и без никаква кори за своето родно място, така че каквото и да кажа от моя страна ще бъде силно приповдигнато, но вярвам в философията, че който дойде и посети веднъж Панагюрище, най-малкото няма да успее с едно посещение да разбере всичко, но при всички случаи ще бъде отключена неговата любознателност и той ще се върне втори път. А човек, който опознае историческите събития, свързващи Панагюрище с историята на България, който се разходи из Панагюрище, има възможността да общува с хората на община Панагюрище, искрено вярвам, че той ще обикне Панагюрище и то ще се нареди там някъде в дестинациите, които ще му се иска по няколко пъти в своя живот да се връща и да посещава.
Първото, което може би задължително трябва да види всеки турист, който не е стъпвал до момента в Панагюрище, това е изключителната зала Трезор, която стана факт благодарение на дарителската инициатива и сериозна подкрепа на Сарел Медет АД и лично на инженер доктор Лъчезар Цоцорков, който е меценат на българската култура, в която е разположено уникално копие на Панагюрското златно съкровище, което според мен няма да е силно, ако кажа, че е емблемата на България. Съкровище, което е световно известно и което е едно от най-признатите като изкуство, разказващо за случващото се в далечни години назад във времето. И отново ще повторя, чрез конкурса Елена Николай ние пък даваме лице на друго наше златно съкровище, този път в лицето на Елена Николай. Музейните експозиции също са много богати. В момента в община Панагюрище стартираха много мащабни проекти, един от които Панагюрище столица на свободата, с който ще бъдат реновирани по сериозен начин къщите музеи. И макар дейностите по изпълнение на този проект да съпътстват конкурса, всички, които ще посетят град Панагюрище през 2013 година в периода 27-30 октомври, ще има какво да видят, какво да научат и преди всичко, надявам се, ще възпитаме всички ние един добър вкус към класическата музика, чрез всички участници, които аз дълбоко вярвам, че ще бъдат на ниво, защото, както чухте, самият регламент, изискванията са така конструирани, че сами по себе си хората, които ще се яват, аз съм дълбоко убедена, че ще бъдат на ниво. И както вярвам, че тази амбиция, за която разказа госпожа Ангелакова, може би тук да бъдат първите стъпки на бъдещи на бъдещи имена в класическата музика, ще тръгнат точно от град Панагюрище. Къде ще се състои самия конкурс? Ние имаме една много красива зала в театър Дом Паметник, която е голяма, отговаря на всички изисквания за един подобен голям формат, така че ще се случва в голямата зала в театър Дом Паметник, град Панагюрище. Госпожо Ангелакова, вашите последни думи, кого ще поканите на този конкурс? Аз каня всички, които имат отношение към операта, към оперната история на България, към нейните посланници по света в последните повече от 100 години. И тези, които биха, освен дошли да видят младото поколение оперно на България, да видят Панагюрище. И така тайно се надявам, че както моето поколение, аз съм се мечтала едно време, когато съм завършвала консерваторията, да бъда като една Елена Николай. За мен това е било. Там да достигна. И когато отидох в Италия и успях след първите 2-3 години да се запозная с нея в Милано, за мен беше една от реализираните ми мечти. Тя и до днес остава като една реализирана мечта. И сега, слушайки госпожа Матанова, си мислех, че може би трябва да се помисли дали има някаква следа от нейната къща родна в Церово, не знам къде е ударението. Да. Церово. Да се погледне, може би, този конкурс и целият този проект да помогне за възстановяване, ако може. То е близко. Тя така или иначе там е родена, но бях чела, че след 3 години, след 3 годишната си възраст живее в Панагюрище, така че това е града, който е оформил и първите и сигурно интереси и така нататък. Мисля се, че ако постигнем това, всеки мецсопран или сопран, участвал в конкурса, да каже, дано ме постигне съдбата на голямата певица Елена Николай, мисля си, че сме направили нещичко. И аз ви благодаря за това гостуване в съботното сутрешно кафе. Желая ви да имате своето откритие на първия международен конкурс за млади оперни певци Елена Николай. Благодаря на Христина Ангелакова, председател на журито, и на Галина Матанова, заместник кмет на община Панагюрище.